И какво става, хора? Аз съм Фъни Никса и в това видео ще гледаме клипчета на YouTube. Но не какви клипчета да са, а видеята на Кокич. Ето ни на първото видео, което ще гледаме на Кокич. Стойте. Добре. Сега да гледаме видеото. Ще ви представя топ 5 начина, по които да тролнете баба Грани. Първият начин, по който да тролнете, е да метнете вазата тук. Да, тролнеме баба Гранушка. Пак изчакайте. Съжалявам за това, хора. Просто е много тихо. И да отидете зад вратата. И така тя като отвори вратата и стигне до там. Окей, Кокич. Нали виж, тя е докато не е стигнала, разбира се. Вие нали, ще трябва да изчакате 1-2 секунди. 1-2 секунди. Окей. Като отиде, вие се промъквате зад нея и излизате и започвате да си играете. И сега ще ви покажа. Не знаех това, Кокич. Човек. Кокич, това не го знае. Добре. Ма вижте през малката дупка. Вижте през малката дупка каква е къщата на баба Гранушка. Ужасна е, нали? Да, къщата на баба Гранушка е ужасна. Като играх играта, буквално всеки път идваше. О, братле, не знаех. Добре, нека направим втория опит. Аз пък знам друг начин за тролване. Отивате под леглото, изчаквате баба Гранушка да дойде и после само натискате влизане и излизане на леглото. Ето! Отивате под леглото, после баба Гранушка е там и спирате да натискате ето този тука бутон. Разбрахте ли ме? Това е хакът, който аз знам за тролване. Вазата тук. Вазата там, вазата тука, вазата е в... Също за него може да се скриете и в това шкафче, но за това забравете. Ето я бабата. Баба Гранушка. Едно. И Ха-ха. вие си минавате зад нея и отивате да си търсите предмети. И ние намерихме карки, който ще... Добре, първо, защо ключът е в кинефа? Защо карки е в кинефа? Защо? Го използваме. Би го сложил на стълбите. Дали бабата идва и тя идва и ще се върна, когато сме на следващия трол. Даже сега ще ви покажа следващия трол. Именно идва, викате бабата с вас. Окей. И трябва да се качите горе. Този трол много хора го знаят, но аз ще ви го покажа. Така, бабата идва. Какво? Тук го блъскате. Правиш тука? Тя идва. Иди при паяка, не тука. И тя е доста. Еймич. Тези тролчета много ще ви покажат на екстрим, като играете, защото наистина работят и са много готини Кокич скоро може да има 300 абоната, така че му се абонирайте за каналът. И да, ето е отново бабата. Другият трол. Да продължаваме. Направо сега ще ви покажа. Това е трол номер 3. Трол бабата номер идва. 3. Вие влизате тук. Окей. Фокси, я кажи нещо. Нямам нещо какво да кажа. Ах ти малък. Готови сме. Добре. И я викате. Половин час нямаше звук. Половин час. А тя как ще излезне през прозореца, като ако тя се опита, ще се откърти цялата. И излизате през прозореца. Между другото, минавайте от тук, ако сте на екстрим, защото ако сте на екстрим или хард, тук ще скръцне. Идвате тук и бабата вече не я виждате. За другият можете да метнете предметето там, да се скриете. Добре. Зад телевизора. Този телевизор. Извинете. И да излезете оттам.
Даже сега ще ви го покажа. Ето, мятам. Кокич, защо ключът лети? Никъде не виждам баба Гранушка. Никъде не я виждам, тая бабичка. Не, братле, просто клекни. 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 Предметето там. Той не Да клекни. се скриете. Той клекна. Стойте. Окей. И да излезете оттам. Даже сега ще ви го покажа. Добре. Ето, мятам тук предмета. Бабата най-вероятно ще ти дойде. Но защо Ще баба дойде. ти има снимка Вие сте на метнали клипа? предметът. Тя идва оттам. Бабата идва оттам. И вие идвате Бабата, тук. И така. тя и идва я- от небето. Това беше трол номер 4. Добре, хора, сега отиваме на друго видео на Куки. Така, ето ни в каналът му. Историята е след. Чуйте ме. Аз и мой приятел бяхме на кампинг. Обаче, видиш ли, аз реших да отида да пикая. И аз, нали, си пишкам спокойно и усещам нещо над главата ми и някаква грозна бабичка. Историята е след. Чуйте ме. Аз и мой приятел бяхме на кампинг. Обаче, видиш ли, аз реших да отида да пикая. И аз, нали, си пишкам. Добре, Кокич. Първо, каква е тая огромна пикня? Второ, бабичката на тебе ти казва ха-ха. И трето, как държи тази пръчка, като кратна ръката й е тука. Просто, братле, виж си лицето. Кокич, виж си лицето как си го нарисувал. Добре. Спокойно и усещам нещо над главата ми и някаква грозна бабичка Да, точно така, грозна бабичка. влича. Аз съм заспал и това ме доведе до тази къща. Олеле, мале! Олили, вали. Там, крутия тука, бе. Вистила и на полеглото ми, бе. И боже, Добре. гати. Леле, това легло е много насрано, Да. Едва се вижда войната. бе. На това ли съм спал? Там, Просто трябва- крутия тука, бе. Трябва да видите Вистила и на полеглото възглавницата. ми, бе. Каква е? И Насрана. боже. Гати. Това не е кръв. Това е дреснята Спайк. Леле, това легло е много насрано, бе. На това ли съм спал? Ужас. Бе. С едно милиони Ой, я бебета и така. с една Чакай, къде съм? върху това. Не, хора, верно, почваме. Така. Да. След като сте разбрали от историята, историята ме доведе до тази къща. Бабо, ще излизаш ли, бабо? Баба. Бабичка, гръзничка. Ру-ру-ру. Еле, бабуняк. Добре, отиваме на следващото му видео. И здравейте! Аз съм Гокича и в днешното видео, както виждате, ще играем на Хи-хи-хи-ха. И здравейте! Аз съм Гокича. Какво е това? Какво е това нещо? И това, и това. Кои са тея? Кои са тея? Игрички. Игрички грозни. О, И в днешното видео, както виждате, ще играем на мод на Грани, който прави Грани и късата и на Спонж Боб, което ще е много яко, така че мисля да го направим. Difficulty-то ще го направим на Easy,
за да видим какво да правим. И евентуално в следващите епизоди ще го минем ще пробваме да го минем на Normal, Hard и Extreme. Мода е просто на пост. What the dog doing? Старата версия, на новата версия не може да се изтегли. Затова взех модът на старата версия. Окей, първи ден. Мале реклама. Така, приятели. Ние какво е? Някой ще ми каже ли какво виждам тук? Какво виждам тук? Да, там. Какво виждам? Ето го мода. Ох, мале. Но, Ужас. хора, ако Мале, видеото човече. ви е харесало, абонирайте се за Контролите са канала, ужасни. лайкнете видеото Мятаме. за нови видеа. А от мене, чао!